अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين परविया खलीफ रजी अल्लाह ताला नो neka dalla bade dovolното него. Той много обичаше на обещания Масия алейхи салату вассалам и всеки ахмади, който е чел нещо или слушал за него, това знае това нещо. С обещания Масия алейхи салату вассалам само заради Аллах той имаше връзка като брат. И ако може да дадем този пример на някой, тогава може ще да дадем пример на първия халиф Мулана Нурудин Сахиб разияллаху анху, когато той е казал, че ще подчинявам на обещания Масия. И най-добрите примери показвайки, ако има някой пример, това е от Мулана Нурудин Сахиб. От материалните връзки най-повече, който е подчиняван на обещанието на Байт, зато е най-хубавия пример на първия халиф Молви Нурудин Сахиб. Заслужене, ако някой е дал като слуга пример, то е Молана Нурудин Сахиб е дал. Пред обещания Масия алейхи салату вассалам като преданността, ако някой свършено пример е дал, свършен пример в историята на джамаат Ахмадия, то е най-добрият пример от първия халиф. Той е дал този пример. И след това имам на времето обещания Масия алейхи салату вассалам, той е получил това място, което друг не е получил. Обещания Масия алейхи салату вассалам е казал за първия халиф, че е хушбуде. Хазур цитира на персийски един стих, че то е много високо място дадено на първия халиф, който е обещания Масия алейхи салату вассалам е дал на своите вярващи. Той каза, че ако искате да станете като Мулана Нурудин, ако всеки ще стане като Нурудин, тогава ще има една революция. Втория халиф разияллаху таала анху
той е разказал случките на първия халиф Мулана Нурудин Сахиб. Четейки тези случки, вашия слуга, и гледаме, че как той е обичал на обещания Масия алейхи салату вассалам. Гледаме как той е служил, как той беше свързан с обещания Масия алейхи салату вассалам. Всички тези примери гледаме в него. Втория халиф каза, че най-добрият пример за подчинение. Втория халиф разказал, когато той е дошъл в първия халиф е дошъл в Кадиян, тогава бащания Масия алейхи салату вассалам каза, че получил откровение, че ако вие ще се върнете обратно в дома си, тогава няма да имате уважение. Тогава той не никога казал, че ще се върне у дома. Тогава по това време той построеше една много хубава къща в Бехера. Втория халиф каза, че когато аз отидох в град Бехера, гледах, че беше много хубава къща и голям хол беше, че седейки там той да лекува на хората, че в нашето време, че тази къща не беше много скъпа, но когато първия халиф е жертвал, то по това време джамаат нямаше пари. Много трудно беше човек да построи такава къща. Но обещания Масия, слушайки думите на обещания Масия алейхи салату вассалам, той не се върнал дома и не гледал своята къща никога. Някой каза, че да се върнеш у дома и да гледаш каква е тази къща. Той отговорил, че оставих тази къща само заради Аллах. И така втория халиф разилата рано разказва една случка, когато няколко главните хора на Анджуман каза, че те са свободни и те станаха като материалните хора в много неща, когато идваха в събора, което се казва Анджуман. Тогава първия халиф и втория халиф те бяха с едно мнение и другите, които великите хора бяха, те имаха друго мнение. На едно такъв събор, когато беше въпрос, че да затварят училището Талимул Ислам, тогава муслим Мауд каза, че не може, не трябва да затворим това училище. Така и първия халиф каза, че не трябва да затворим това училище. И те говориха помежду си и разказвайки това нещо, втория халиф каза, че в дените на обещания Масия алейхи салату вассалам в неговия живот няколко хора опитваха, че затваряйки това училище да правят едно училище само за арабски език. И много хора в този събор съгласиха с това, че да затварят. Муслимът каза, че само 1,5 хора бяха и един беше първия халиф и втория халиф каза, че половин аз, защото аз бях дете. Но мисля, че тази сила, която аз имах за училището по това време, като и първия халиф, уважавайки на обещания Масия алейхи салату вассалам, той не можеше да говори пред него. Затова той говореше с мен и той казваше на мен. И аз след това говорих с обещания Масия алейхи салату вассалам. И най-накрая Аллах е дал успех на нас. Въпреки че няколко хора
казаха, че ние сме кафери, че ако няма да затворим това училище, ние отказваме. И каза, че ние сме материалните неща, хора. На първия халиф също казаха, че той е материален човек. Но обещания Масия алейхиссалату вассалам решил, че нашето мнение ще бъде избрано. И така училището продължеше. Но за първия халиф, който ние гледаме, че той не говореше пред обещания Масия алейхиссалату вассалам заради уважението. Може би той мислеше, че пред говорейки на обещания Масия алейхиссалату вассалам, да не говори с такъв начин, който не е свързан с уважението. За знанието на и за вашата вярата на първия халиф, разказвайки за Муслим Ауд разилата на каза, как станат народите, че с хората става народ и който имат знание и разум, те много дават полза на народите. И такива хора са полезни за народа. И след това той разказал, че обещания Масия алейхиссалату вассалам направил един джамаат. И така е Аллах е правил с него, че когато той претендирал в началото, няколко такива хора вярваха в него, които са най-хубавите хора в това време и помагаха на обещания Масия алейхиссалату вассалам в тази работа, която беше дадена от Бога на него. И Муслим Ауд разилата разказва, че ние гледахме, че наистина те бяха истинските вярващи и помагаха с най-добрия начин на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И първия халиф Хазрат Молви Нуруддин Сахиб, и той е гледан на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И така той започна да чете неговите книги. Когато обещания Масия алейхиссалату вассалам претендирал, че той е Масия, и написал няколко статии за че той е пророк в неговите книги Фата Ислам и Този Марам. Един човек, който не харесваше на обещания Масия алейхиссалату вассалам, той е чел тези книги преди да бъдат публикувани. Той отиде в Джаму при Молви Нуруддин Сахиб. Той каза, че днеска тази връзка, която той има с обещания Масия алейхиссалату вассалам, ще бъде прекъсната. И по това време първият халиф имаше вяра, че той е Масия. Обещания Масия алейхиссалату вассалам е написал, че той е Масия в тези книги в Фата Ислам и Този Марам. И в тези дни той каза, че може да дойде пророк. И когато той чел тези неща, този човек чел тези неща, той каза, че наистина сега, когато Молви Нуруддин Сахиб се слуша тези неща, той изостави тези неща, защото първия халиф обичаше много на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Когато той това се слуша, че Мирза Сахиб каза, че след пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям може да дойде пророк, тогава той няма да стане свързан с Мирза Сахиб. И така този човек взел няколко други хора със себе си. И така с много радост отиде при Молви Сахиб. И когато пристигнаха при него, този човек каза на Молви Сахиб, че аз искам да питам едно нещо от вас. Той каза, че питайте какво искате. Той каза, че ако някой човек ще каже, че аз съм пророк по това време и след пророк саллалаху алейхи ва саллям
в неговия народ пророк може да дойде, вие какво ще кажете? Той мислеше, че аз отивам при един молви ходжа. Той не знаеше, че той не отива при един ходжа, при един такъв човек, той отива, с когото Аллах искаше той да работи заради него. И първия халиф каза, че отговорът на този въпрос, че кой претендира това, дали той ще стане пророк, ако този човек, който претендира, ако той не е истинският човек, аз ще кажа, той лъже. Но ако който претендира, той е истинският човек, тогава ще мисля, че аз греша. Наистина пророк може да дойде. Първият халиф разилата таala каза, когато този човек слуша моите думи, той каза на своите приятели, елате, той няма да слуша на нас и няма полза да говорим с него. Първият халиф каза, тогава аз казах на него, че разказвай какво има. Тогава той каза, че Мирза Сахиб претендирал, че Аллах дава откровение на него и аз съм като пророк. Първият халиф, слушайки тези думи, каза, наистина, каквото Мирза Сахиб написал, то е истинско. И аз вярвам в това. Една случка, който не е свързан с първия халиф, но то е в един начин е свързан с него. То е случка на неговата сестра, когато стана Ахмади. Тя беше свързана с някой друг набожен човек. И този човек каза, че тя да отказва. И то е състоянието на такива хора. И втория халиф казва, че сестра на първия халиф беше свързана с някой ходжа, когато тя дошла в Кадиян и тя правила бейт. И когато тя се върна, тогава този ходжа каза, че ти какво си направила? Може би Нуруддин е направил магия по теб. И когато тя се върна и каза на първия халиф това нещо, тогава първия халиф каза, че ако някога ще се срещне с него, ти може да казваш, че вашите дела са свързани с вас, моите дела са свързани с мен. Аз за това вярвам в Мирза Сахиб. Ако няма да вярвам в него, тогава в страшния съд ще има наказание от Бога. И ако вие какво ще кажете пред Бога? Когато тя се върнала при ходжа, тогава той каза, че тези думи са на Нуруддин. Може би той ти е разказал тези неща. Да не се притесняваш за тези неща. Когато дойде ще страшния съд и всичките хора ще се събират на мостата на Сират, тогава вашите грехове аз ще вземам и ти можеш да отиваш. Тогава тя каза, че ние ще отиваме в рая. Ти какво ще казваш? Той каза, че когато ангелите ще идват при мен, тогава ще казвам, че дали който моя прадядо, който е дал своя живот имам Хусейн, и това не е достатъчно, тогава ангелите, срамувайки, ще се върнат обратно и така аз ще влизам в рая. За подчинението на първия халиф Муслим Мауд разилата таala разказва, че ние гледахме на първия халиф в събранието, той седеше и един път хората говориха за сватбите. Дипти Мохамед Шериф Сахиб, който е последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам, той каза, че първия халиф седеше там и той
навеждайки своята глава седеше. Тогава обещания Масия алейхиссалам каза, че Молви Сахиб, нашия джамаат така ще расте, че повече деца да се раждат. Че ако хората ще правят повече сватби, тогава нашия джамаат ще има развитие. Тогава той вдигна главата и каза, че Хазур, аз ще подчинявам вашия заповед, но в това време няма никой да ще даде дъщеря на мен. Тогава обещания Масия алейхиссалам, слушайки тези думи, усмихна. В нашето време, че по нашето време хората правят сватби повече, че ако това е начин заради джамата, тогава е добре, но няколко хора развалят своите семейства и така правят втората сватба, това не е добре. И разказвайки тези неща, Муслим Мауд разилата анху каза, втори халиф разказа, че вашите деца имаха различно мнение за джамата и за хилафът, но целият джамаат подчинява и уважава и се моли на първия халиф. И Аллах е сложил заради тази любовта, който той имаше с обещания Масия алейхиссалам, е сложил такива неща в нашите сърца, че въпреки че вашите няколко синове отказваха от системата, но ние пак обичаме на първия халиф и се молим, че нека Аллах да увеличава неговото място, защото той по това време вярвал в обещания Масия алейхиссалам, когато целият свят беше враг на него. Затова първия халиф има едно много велико място в джамаат, който ще бъде вечно. Че обещания Масия алейхиссалам каза, че нашия джамаат ще има развитие с когато имаме повече деца. И втория халиф за или децата на обещания Масия алейхиссалам има това нещо. Втория халиф каза, че обещания Масия алейхиссалам искал да прави нашите сватба. Той най-първо питаше, че този човек колко брати и сестри има и те колко деца имат. Втория халиф каза, където Мирза Башир Ахмад Сахиб имаше сватба. И тогава обещания Масия алейхиссалам питал, че в това семейство колко деца има. Когато той знаел, че 7 момчета има, и най-първо той каза, че това е много добре. Така трябва да правим сватба. И втория халиф каза, че моята сватба и Мирза Башир Ахмад Сахиб, неговата сватба беше заедно. И обещания Масия алейхиссалам питал, че където ние правим сватби на тези момчета, там колко деца има, колко момчета, колко момичета. Където той е гледал другите неща, там също той е гледал, че колко деца има. И втория халиф каза, когато хората идват да питат на мен, аз им казвам, че вижте, където правите сватба, там колко деца има. В нашето време хората правят такива неща, не се раждат децата, но тези държави, където те направиха такава система, също те сега мислят, че това беше грешка. Когато човек се има конфликт с природата, тогава няма полза. В Китая гледаме, че те забраниха, че няма да има повече от едно дете. И ако някой така ще прави, то ще има наказание. Има
такива случаи, че те убиваха своите деца, но сега те мислят, че това беше грешка. И сега те позволиха да имат повече деца. Защото в другите държави, където има тази забрана, те казват, че ако тази забрана ще продължи, след малко време те няма да имат повече хора, няма да имат работници и ще има много празно място в потомствата, че другите хора ще идват там. И сега те променят своите закони. И това е резултат, когато човек се бори с природата и законите на Бога. И така едно потомство има много, отива далече от другото потомство. И това разказах само свързвайки с тази тема. И втория халиф разилата анху, за разказвайки преданността на първия халиф, той разказва, че нуждаехме от различните неща за работата. Най-първо, когато идваха много гости, имаше нужда човек да готви, хората приготвят храна и да купуват нещата за гостите. И това не можеше от нашето семейство. И така беше дадена тази работа на хората на джамата. Нямаше такава система за гостоприемство. И когато хората идваха нещата, някой жена изказваше, че ако е някой човек, който помага и тази и там, които били хора 5 или 6, те идваха, помагаха 2-3 пъти така, че когато служителите са казали, че някой да помага, нямаше човек да помага. И дойдоха там опле и бяха области също. И някой да помага тези неща да слагат в стаята и никой не е починил на нея. Тогава втория халиф разказа, гледах, че първия халиф, той идваше от джамията, тълкувайки Корана. Той не беше халиф, но той беше в преданността и беше лекар. И той беше много велик човек в джамата също. И хората също ваяваха на него. Когато той идваше от джамията и отиваше към своята къща, тогава тя извика, че ако има някой да помага на мен, и така никой не е отговорил на нея. Когато той гледал, че никой не слуша на слугинята, тогава той каза, че аз ще помагам днеска. И така той почна да помага, вземайки тези неща, опилята, и ги сложил в стаята. И гледайки на него, другите хора също помагаха и те свършиха работата. Втория халиф каза, че помня, на 2-3 места гледах на него, че той така помагаше. И когато той идваше работата, другите също помагаха с него. И за първия халиф когато той обичаше на обещания Масия алейхиссалату вассалам, давайки пример за това, Муслим Ауд разказва, че когато първия халиф, той имаше навик, че когато беше много радостен и говореше за обещания Масия алейхиссалату вассалам, той казваше Мирза. И казваше моя Мирза. Разказа така. В началото, когато обещания Масия алейхиссалату вассалам не претендирал
и той имаше връзка с обещания Мусия алейхиссалату вассалам. И тези думи бяха по това време на неговата уста. Няколко не познати хора казаха, че първия халиф наузбилла не уважава на обещания Мусия алейхиссалату вассалам. В времето на обещания Мусия алейхиссалату вассалам такива хора на първия халиф Молви Сахиб или големия Молви Сахиб казаха, муслимът каза, и слушах как те обвиняват на първия халиф. И той също отговорил на това на едно време в една джамията Акса. Той произнасяше петичната молитва и първия халиф разказваше Корана. Той каза, че няколко хора обвиняват на мен, че аз не уважавам обещания Мусия алейхиссалату вассалам. Аз с обич и любовта и казвам тези думи. Тогава муслимът каза, че не може да гледате само обикновените думи, но в дълбоко в тези думи трябва да гледаме, че как те са свързани. И друг пример за обичта на първия халиф с обещания Мусия алейхиссалату вассалам. То има толкова преданността, че това не е скрито нещо. Втория халиф каза, той не може да вървеше бързо. И обещания Мусия алейхиссалату вассалам, когато излиза се за разходка, той също беше с него. Но след малко него, когато обещания Мусия алейхиссалату вассалам бързо вървеше, тогава първия халиф, там имаше едно голямо дърво, той седеше там. И когато обещания Мусия алейхиссалату вассалам се връщаше обратно, тогава той също ставаше и вървеше с него. Някой каза, че Молви Сахиб не отива на разходка. Някой каза, че той отива, че той върви за разходка, но по пътя той седи под едно дърво. И на връщане той също участва в разходката. Затова обещания Мусия алейхиссалату вассалам винаги искаше той да отива с него на разходка. И когато обещания Мусия алейхиссалату вассалам гледаше, той изостана назад. Тогава обещания Мусия алейхиссалату вассалам спираше и питаше, че Молви Сахиб това какво има. И той също участваше, идваше. И така, когато пак гледаше, че първия халиф изостава далеч, тогава той пак стоеше и викаше на него. И така той вървеше с обещания Мусия алейхиссалату вассалам. Но винаги обещания Мусия алейхиссалату вассалам така правеше той да върви с него. И 30-40-400 метра той вървеше така и пак там спираше и чакаше за първия халиф. И обещания Мусия алейхиссалату вассалам искаше, че той да върви бързо, защото той нямаше навик такъв и той за това, защото той беше лекар и повече той сядайки работеше. Ако отиваше да гледа някой болен човек, има там нещо, по което той отиваше, но за предаността, но колкото той имаше предаността и връзка с обещания Мусия алейхиссалату вассалам, самия обещания Мусия алейхиссалату вассалам каза, че хуш буде, агар хаджак за уммат нуредин буде. Един друг пример, че колко той уповаваше в Аллах, Муслим Мауд разказва, че първия халиф разияллаху та'ала анху работеше и обещания Мусия алейхиссалату вассалам беше в Дели. Там Исмаил Сахиб стана болен и лекарите казаха, трябва да има операция. Няколко хора каза, че има лек за без операция. За това обещания Мусия алейхиссалату вассалам даде тар, че той работеше в
и нямаше пари, когато той работи в Кадиян. Той взел един човек със себе си, така той Хаким Гулам каза, че аз ще вземам пари от къщата. Той каза, че обещания Масия алейхи салам, че веднага да идвате. Затова, както ви казах, че първия халиф не може да вървеше бързо. И когато той отиваше на разходката с обещания Масия алейхи салам, той не може да вървеше с него. И тогава обещания Масия алейхи салам след малко чакаше за него и той пристигнаше при обещания Масия алейхи салам. И така той, вземайки Молви Гулам Мухаммад Сайд, той пеша отиде до Батала. И там той, щом той получил заповед, затова веднага той отиде в Батала. Вижте, това е преданността и връзка с обещания Масия алейхи салам. Той не може да вървеше, но когато има заповед, 11 повече 13 километри той отиде пеша. Тогава Хаким Саб каза, че сега откъде ще вземем парите за билетите. Тогава първият халиф каза, че Аллах ще направи така за нашите билети. По това време един човек дойде и каза, че вие сте Хаким Нурудин Сахиб. Той каза да. Той каза, че сега има 15 минути, влак ще дойде и аз съм тесилдар, голям човек на град Батала. Моята жена е много болна. Вие може да лекувате на нея. И така той отиде при тази жена, излекува я и пак се върна на гарата. Той каза, че вие сядайте тук, аз ще купя билетите. И така той купи билетите и също дал 50 рупии. И каза, че това е от мен. И така той пристигна в Дели и лекува на Мир Исмаил Сахиб. Втори халиф каза, това е уповаване в Бога. Той не гледал, че откъде ще купувам билетите. Може би ще има такиви, в когато идва такава време, човек гладува. Може би няма дрехи. Може би ще има смърт. Че само показва, че този човек уповава на мен. Понякога става така. Втория халиф каза, че хората нямат пари за дрехите, за храна. И понякога Аллах дава откровение на хората. И хората помагат на такъв човек. Тези хора, които наистина уповават на Бога, така Аллах помага на тях. И хората идват да ги помагат. Защото това е всичко от Бога. Защото които уповават в Бога, те не отиват при никой. Аллах изпраща хората да ги помагат. И това е най-великото място за уповаване в Бога, което той имаше, първия халиф имаше. Едно място за Муслим Мауд разияллаху анху разказвайки това нещо, че първия халиф, който имаше място, това беше много велико място. Той беше приятел на Бога. Но не може да лъжим в такива неща. Да не станете ние да разказвам такива неща, които не са истински. И да не говорим с истински начин за него. От неговите деца няколко разказваха такива неща. И няколко не Ахмадите също казват такива неща за него. Те не обичайки на него разказват също за това, че те не подчиняват на обещания Масия алейхи салам. За това те разказват такива неща. Втория халиф каза, че винаги трябва да говорим истината и така. Обещания Масия алейхи салам каза. Втория халиф каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям много е хвалил на Хазрат Абу Бакр Сидик разияллаху анху. Както обещания Масия алейхи салам е хвалил на Молви Нурудин Сахиб.
Но Коран не е дошъл за това, че да дава уважение на Абу Бакър. И нито откровението на обещания Масия алейхиссалату вассалам, Аллах казва на него, че за теб изпратих на теб, че ти да дадеш уважение на първия халиф. Но който беше истината, за това той е казал, че хуш буде, че хар як зи уммат нур дин буде. Това е истината, който той обещания Масия каза. Вие халиф дал много жертви и ако той няма да разказва за тези жертви, това е неблагодарността. Втори халиф каза, дойде един болен човек, той каза, че Молви Сайб излекувал на мен, имах много полза. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам беше болен. Слушайки тези думи, той седейки каза и каза на своята жена, че Аллах е изпратил на Молви Сайб тук и сега хиляди хора имат полза от него. Ако Молви Сайб няма да извърши тук, те откъде ще имат лек? И неговото същество е един благо нещо от Бога. И то е благодарността на Бога. Първият халиф толкова беше преданността. Един последовател е казал, разказвайки случка на един последовател, че един път той отиде за среща с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той седеше в джамията Мубарак и до вратата бяха бувките. Един човек дойде, той седна в бувките. Той последовател каза, че може би той ще краде бувките. И след това той каза, че аз гледах моите бувки. И след малко и той слуша, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е почина. И когато аз дойдох в Кадиян да правя бейт и гледах, че той е същия човек, на когото аз мислех, че той ще краде бувките. Той каза, че аз много се срамувах. Това беше навик на първия халиф, че винаги той седеше в бувките. И след това, когато обещания Масия алейхиссалату вассалам казваше, че къде е Молви Нурудин, така той напредваше близо до обещания Масия алейхиссалату вассалам. И един последовател каза, че аз казах на неговите деца, че така той със своята преданност е получил това място. Това беше неговата преданност. Преданността на онзи човек, който беше много велик човек в Индия. Той беше един много велик лекар. И на него също даде уважение обещания Масия алейхиссалату вассалам. Но въпреки това, нека Аллах да увеличава неговото място в рая и онези хора, които по неговото име правят лошите неща, нека да даде знание на тях. Нека ние да също да вземаме урок от думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Днеска има годишното събрание в Моришиус и повече 100 години стана на джамата на Моришиус. Там има юбилей 100 годишно. Нека тяхното събрание да стане успешно и тези 100 години да докарват много успех в тях. Там има такива хора, които не са добри. Нека Аллах да пази от тях на джамата и това събрание и програмите получават благословите на Бога. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر